Здравейте на всички и добре дошли в моя канал. Днес ще си направим едни много вкусни картофени кюфтета на фурна. Започваме като си обелваме около 1 кг картофи. Обелените картофи се измиват и след това ги нарязваме и ги слагаме да се варят в подсолена вода, докато омекнат. Нашите картофи са сварени и сега ги намачкваме. Добавяме сол, червен пипер, чубрица, индийско орехче, добавяме си и чедър. Може да добавите и обикновен кашкавал или само сирене. Аз ще добавя и чедър и сирене. Ще си добавим една глава лук, едно яйце, и малко магданоз. Разбъркваме всичко много добре. Сега ще оставим нашата смес да изстине и след това ще оформим нашите кюфтенца. Всяко кюфте обваляме в брашно и след това в яйце и слагаме в тавичката. Аз си оформих 7 средно големи кюфтенца и останалата смес си я слагам в хладилника и ще си направя утре още кюфтенца. Сега слагаме да се пекат на 200 градуса за около 30 минутки. През това време ще си направим един вкусен сос за нашите кюфтенца с кисело мляко, копър и чесън. В момента имам готов микс с копър и чесън и ще използвам него. Добавяме с малко сол и разбъркваме. Ето ги нашите готови кюфтенца. Станаха готови точно за 30 минутки. Ухаят превъзходно. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако моите рецепти ви харесват, моля абонирайте се за канала. Благодаря ви. Да ви е сладко!